Телефон. Не бачка вече. Какво правиш, бе? Ами... Питам се да си оправя телефона, братле, защото вече... около 3-4 дена не бачка и нищо не мога да правя. Виждам... клипче снимаш. Време беше. Време беше. Ами да, брат. Нещо... нямах муза в последно време. Какво означава... нямам муза, бе, човек? Хората те чакат 2 седмици да качиш клип. Ти излизаш с оправданието: нямам муза. Какво означава нямам муза? Никой не го интересува. Хората искат да гледат. Слушай, какво? Не стига, че си облечен като палячо. Не стига, че мляскаш на клипа, ами на всичкото отгоре ми разваляш клипа. Ако може да изчезнеш, моля, а? Аз ти правя клипа, приятелче. Клипът е готин заради мен, не заради теб. Хората гледат мен, не гледат теб. И това тяло, как си мислиш, че се постига, ако не със ядене? Добре. Остави не само, моля те да си започне с клипа и да се приключва целият този цирка. Добре. Само да не забравиш да им кажеш. Какво да кажа? За всичко ли аз да мисля, бе, човек? Приятели, ако ви хареса клипа, моля, абонирайте се, харесайте го и сложете камбанката, ако ви кефи, може да го споделите също с някой приятел, ще бъде доста оценено, благодаря ви. Толкова ли беше трудно? Ми... ти го каза вече. Чакай. Още нещо трябва да им кажеш. Да. Приятели, ако искате да използвате хранителни добавки, може да използвате кодът BL10 и да пазарувате от сайта на Прозис с 10%. По този начин ще подкрепите мен и всичко това, което правя за канала, и ще мога да го развивам още повече. Благодаря. Браво! Айде! Действай си! Айде, чао! Да не ме излагаш, ей! Да не ме излагаш! Ще се караме! Добре, приятелчета! Извинявам се за нелепата ситуация. Та минаваме направо към клипа. Днес ще поговорим. По-скоро ще ви оставя сами да видите за какво ще поговорим. Искаш да си бодибилдър, искаш да си пауърлифтър. Това ще коментираме в днешното. По-скоро аз ще го кажа това нещо. Вярвай си. Точно така, приятели. Днес ще говорим за разликата между пауърлифтър и бодибилдинг, защото все по-често в залата забелязвам млади момчета, които искат да постигнат нещо, но не тренират целево за него и по този начин резултатите им се забавят. Да речем, много често чувам въпросите от сорта на: как да имам рамена като твоите, как да изглеждам като теб, как да правя еди какво си, как да направя еди що си. В същото време неговата единствена цел е да дигне малко повече на лежанката, да направи малко повече на мъртвата тяга и всичките останали други фактори се загърбват и резултатите се забавят. Затова ще разгледам една идея по-детайлно: какво е да си бодибилдър и какво е да си пауърлифтър. Нека започваме. Първо нека поговорим за това какво е да си пауърлифтър. Нещата, които ще разгледаме, са: цел, екзекуция на упражненията, подбор на упражненията, обем, интензитет и реално крайна цел. И крайен резултат по-скоро. Каква е целта на пауърлифтърите? Целта на пауърлифтърите е да преместят колкото се може повече тежест за едно повторение.
на дадено упражнение, в повечето случаи лежанка, мъртва тяга, клек и евентуално преси над глава, но основно са първите три упражнения. Тя ги интересува единствено да преместят тежестта от точка А до точка Б и тя да е възможно най-голяма. Екзекуция номер 2. Екзекуция на упражненията. При пауърлифтинга, както казах, основната цел е да се вдигне тежестта от точка А до точка Б. Там не ги интересува хипертрофия, там не ги интересува пълно разгъване на потенциала на мускула, пълно съкръщение и разгъване и така нататък. Единствено ги интересува правилна техника, защото естествено, ако отидат на състезание, няма да получат точки, ако не изпълнят правилно до някъде упражнението, като говорим не за перфектна техника, но си имат някои основни неща, които трябва да се изпълняват, от сорта на да задържиш штангата в определена точка за определено време, ако правиш лежанка, да правиш пауза, известна една секунда, например, или нещо от сорта, и да имаш пълното движение. Но от там нататък, дали буташ с рамене, дали буташ с гърди, дали буташ с трицепс, абсолютно не ги интересува. Следващото нещо, подбор на упражненията. Най-основните упражнения, които се изпълняват при пауърлифтинга, са, както казах, лежанка, клек, тяга. И евентуално някои стабилизиращи упражнения от сорта на раменни преси, оверхед преси, евентуално хиперекстензии, за да могат да помогнат за различните упражнения. Например, хиперекстензията ще помогне за повече сила при тягата, за по-здрав кръст, за по-здрава задна верига, раменните преси ще помогнат при лежанката и така нататък. И не на последно място, обем обем и интензитет. При пауърлифтинга това са трите упражнения, които се изпълняват и те се изпълняват почти през ден или може би понякога дори всеки ден. Като в повечето случаи се изпълняват с висок интензитет и нисък обем. Започват, загряват с по една-две бройки, докато стигнат до тежестта, която трябва да преборят, правят 2-3 серии с по едно от 2-3 повторения според зависимост естествено от плана, желанията и целите. Но крайният резултат трябва да е възможно най-много преместена тежест от точка А до точка Б, ако ще се ходи на състезание, разбира се. Каква е крайната картинка, която се получава? Получава се един много, много силен човек. Естествено, това е целта. Но естествено, тялото няма да изглежда по този начин, може би по който някой бодибилдър ще изглежда. Естествено, има изключения. Познавам такива изключения, които изглеждат феноменално, независимо, че тренират по три бойски системи и пауърлифтинг системи. Но ако тези хора започнат да тренират целенасочено към бодибилдинга, разликата ще е огромна. Повярвайте. Нека минем към бодибилдинг. Цел при бодибилдинга. Изграждане на мускулна маса. Използване на мускулите на мускулите в пълен капацитет, реално. Ексцентрична и ацентрична фаза. Разтягане, сгъване, разтягане, сгъване. В пълен, максимален капацитет, освен ако не се използва някаква методика, са половинки, негативни и така нататък. Целта е да се постигне възможно най-голямо количество естетична мускулна маса. Пропорционална, красива и така нататък сеща се сами. Екзекуцията на упражненията трябва да е много внимателна, много прецизна. Максимален контрол на тежестта, пълно движение на мускулите, атакуване на мускулите под много различни ъгли. Естествено, ние също правим лежанка, клек, мъртва тяга, рамени преси и така нататък, но използваме различен набор от машини, за да можем да атакуваме мускула под много различни ъгли, по много различни начини, за да можем да постигнем визията, когато искаме да речем, че на някой му куцат краката, той няма да направи само клек, ще добави още няколко упражнения. Да речем, че ти куца само задното бедро, ще наблегнеш основно на задното бедро. Да речем, че ти куцат раменете, ще правиш по-различни упражнения с повече ъгли, с повече серии, с по-голям обем и интензитет за раменете, за да можеш да постигнеш по-големи, по-широки, по-красиви и по-нацепени рамене. Та. Екзекуцията на упражненията и отметнахме. Продължаваме към обем и интензитет. В повечето случаи
бодибилдерите тренират с по-нисък обем, с по-висок обем и с по-нисък интензитет, защото диапазона на повторенията им е 8, 12, а дори 15, за краката може би 20, 25, зависимост от вече пак желанието, целите и как реагира човека на дадени тренировки. Естествено, че можем да тренираме тежко и в същото време да използваме голям обем, да речем, да направим 4 серии по 12 повторения, но с доста голяма тежест. Мики в предвид, че ако направим 4 по 12 с дадена тежест, ако искаме да увеличим, най-вероятно ще паднат повторенията. Но основното нещо при бодибилдинга е доста по-висок обем и една идея по-нисък интензитет в самите тренировки, за да може да се постигне желаната цел. Честотата на упражненията при бодибилдинга е една идея по-различно. Могат да се тренират два пъти седмично мускулни групи, но тренировките са доста по-дълги, доста по-натоварващи, доста по-различни, защото аз няма да направя само лежанка за гърди, аз ще направя поне още 4 упражнения, защото вече съм доста напреднал и при мен едно до 2 до 3 упражнения с 2 тежки серии няма да има този ефект, отколкото ако направя 4-5 упражнения с по 3-4 серии, наистина доста голям обем с максимален интензитет, колкото могат, за да изпълнявам упражненията правилно и да мога да усещам наистина мускулите ми как работят. Не само да преместа тежестта от точка А до точка Б, а наистина да усещам при движенията как работят самите мускули. Следователно преминаваме към крайният резултат, който е една естетична физика, балансирана, дефинирана, пропорционална и вече според зависимост от това дали наистина се състезава човека или просто го прави за кеф, се гонят различни пропорции, различни килограми и каквото си пожелаеш. При бодибилдинга няма много големи ограничения, стига естествено да си наложиш нещо за цел и да го изпълниш. Каква е идеята, приятели, на този клип? Идеята ми е, че ако искате да постигнете дадено нещо, трябва да се насочите конкретно към него. Не мога да искам да вдигам колкото един пауърлифтър, докато тренирам като бодибилдър, естествено, ако не съм някакъв самороден талант и нямам някаква безбожна сила, защото има и такива хора, но аз не съм такъв. И ако искам да вдигам много големи тежести, трябва да преосмисля цялата си тренировка. Ако искам един пауърлифтър да изглежда много добре, да изглежда като културист, той също трябва да промени голяма част от тренировката си. Просто всеки един спорт, всяка една дисциплина си има конкретна специфика и начин на трениране, на обработване, на хранене, на възстановяване. Било то дори и анаболните стероиди, които се използват в различните спортове, са супер различни. Защото почти във всеки един спорт се използват забранени субстанции. При бодибилдинга се личат супер много, защото рано ние изграждаме визия, докато при другите спортове се гони или издръжливост, или сила, взривна сила, и общо взето такива неща, които няма как да се видят с просто око, за да можем да ги забележим, да кажем ето този използва допинг, защото тича с 3 секунди по-бързо от тоня, или този ползва допинг, защото дига с 2,5 кг повече от другия. Така че истината си остава за всеки един атлет. Това не е важно. Важното е да разберете, че ако искате да постигнете нещо, трябва да се вглъбите в него, трябва да тренирате целенасочено, а не да се лутите. Трябва да знаете какво точно искате да постигнете като визия и да направите нужното, за да го постигнете реално, за да достигнете до крайния резултат. Първо визуализация, после реализация. Приятели, това беше за днес. Много се радвам, ако сте изгледали целия клип до край. Силно се надявам много да ви хареса. Имам една идея, която я обмислям. Мисля да пускам всяка седмица един клип, докато правя кардио, в който ще отговарям само и единствено на вашите въпроси. Така че можем да започнем тези от вас, които са изгледали клипа до край. Могат да си зададат въпросите в коментарите, за да мога аз да имам материал за първият клип. Клиповете ще са между 10 и 15 минути. Ще подбирам най-интересните въпроси, които да не се повтарят прекалено много, за да мога да отговоря на повече хора и да дам повече информация за вас. Най-вероятно веднъж седмицата ще го пускам, защото клипа няма да е труден за обработка. Ще се снимам как правя кардио и как отговарям на вашите въпроси. Моето време ще минава доста по-бързо и по-приятно. Ще го ползотворя и в същото време ще дам някаква стойност за вас. Така че ще се радвам да напишете в коментарите какво точно искате да знаете, кое ви интересува, кое ви обърква, било то в хранене, в тренировки. Може дори нещо за лайфстайл, за живот, за мотивация. Общо взето, каквото ви е кеф, за да можем да направим готини клипчета.
Ако не сте се абонирали все още, пак да го кажа, може да се абонирате за канала ми, да ме последвате в Instagram, ето тук някъде, може би ще сложа името ми в Instagram. Да сложите камбанката, ако искате да получавате нотификации за всеки един клип. И това беше от мен.